35 компании се включиха в кариерния форум. Те представиха своите стажански и работни позиции в различни бизнес сектори. Ние се занимаваме с международен транспорт. Търсим кадри с немски език, това е най-важното, и икономическа база на обучение. Работим само от Австрия, оттам движим всички транспорти из цяла Европа, Русия, Северна Африка. И привличаме студентите с възможност на стаж, както и за фиксирани позиции. Освен че предлага работа в чужбина, фирмата осигурява на своите служители транспорт до фирмената база и жилище. Производител на панели за климатици, за автомобили и за камиони е друга немска компания, която търси кадри. От 2013 година компанията е в България. Към момента сме повече от 430 човека с тенденция за разширяване. Имаме в развойния център, имаме дизайнери, конструктори, хардуерни инженери, софтуерни инженери, тест инженери с различни направления и съответно инженери в отдел производство. За тях едно от най-важните изисквания към хората, които започват работа при тях, е да владеят английски език, а интерес не липсва. Двунационална междудържавна комисия за образователен обмен също присъстваха на изложението. Посетителите на кариерния форум получиха достъп до водещи работодатели, които бяха събрани на едно място. Ние всъщност предлагаме на вашите студенти стипендии за образование в САЩ, за магистърски и докторски програми, за специализации. Много сме впечатлени от нивото на студентите, от тяхната мотивация. Изложението даде на присъстващите да се ориентират в изискванията на пазара на труда. Форум ще се проведе и в Велико Търново, Габрово, Свищов, Бургас и Пловдив.